Поискахте и аз изпълнявам. Взех и коректора на Essence от серията Silky Blur. От коментарите разбрах, че е страшно покривен, така че трябва да внимавам. Четката му е много, много странна. До май не съм виждала толкова извита. И нека да нанесем, защото виждате ли ето тази синина тук. Вече съм си направила цялото лице и това е последната стъпка, която ще приложа. И съм си взела ето тези две четчици. Оставям го малко да поседи, да вземе да си помисли много добре дали ще крисва. Много хваляше Джефри Стар, обаче видях и много негативни коментари, така че сега ще го тествам от собствения си опит. Хора! Мисля, че това е първият коректор, който покри тази синя вена тук вътре. Честно казвам, на мен ми идва малко изсушаващ. Не знам дали виждате. С един хидратиращ сетинг спрей може и да се оправят нещата. На първо четене страшно много ми харесва, но трябва да видя в продължение на деня